купуват евтини пластмасови вещи, изхвърлят ги и купуват същите вещи отново и отново и отново. Да, да, страхотно, страхотно! Но това е идеята. Не ме разбирайте погрешно. Всичко е нарочно. Изхвърлянето и купуването е цикълът, който ме прави богат. Ако хората не изхвърляха и не купуваха отново, аз нямаше да бъда кралят на пластмасата. Така че няма начин това да се промени. Вижте, от какво са направени химикалките? Точно така, от пластмаса. От какво са пръстените ви? Може ли и те също да са направени от пластмаса? Джакпот! Да, спечелих, страхотно! Но каква е наградата ми? Пластмаса! Ами роботът ти, от какво е направен? Аз знам! Направен е от... Аз съм интелигентно, чувствително същество и съм направен от натурална разградима смола, а не от пластмаса. Добре, хубаво, никой не е перфектен. Но пластмасата ми е перфектна и е тук завинаги. Колкото повече пластмаса имам по света, толкова повече аз, кралят на пластмасата, забогатявам. Ако можех и аз, щях да съм от пластмаса. Пластмасата е фантастична! Кралят на пластмасата свали ентусиазма ни с 99%. Няма как да не направим нещо по въпроса. Но парижаните обичат ветрилата Морфо, приятелко. Ако махнем машините, които са инсталирани из целия Париж... Така ще можем да намалим замърсяването. Но ще бъде унищожително за имиджа ми. Пластмасата е в дрехите ти, както и в ветрилата, които създаде. Ако ни помогнеш за Бертранд Кинг... Знаеш ли, Адриан, великите дизайнери трябва да правят компромиси. Ветрилата са мода, начин по който бранда ми да е успешен. Ще изчезнат, когато мине горещия фронт. А щетите, които ще нанесат, ще останат за няколко века. Беше ми приятно да си поговорим, Адриан. Извини ме, но сега имам работа. Баща ми изобщо не ме изслуша. Чакай! Може би имаме още един вариант. Не мога да разкажа за това, което прави Бертранд по новините. Но защо не? Защото кралят на пластмасата също е и кралят на телевизията. Съществуваме благодарение на неговите реклами. Но ако не говорите за това, хората няма да знаят защо продуктите му замърсяват. Надя, направете го за Манон, заради бъдещето й. Ако го направя, ще израсне в свят, в който майка й е безработна. Съжалявам, Маринет. Вие с мама скарани ли сте сега? Не сме, Манон. Останете с нас, това са новините. Ветрилото Морфо, създадено от Гейбриел, е задължителен аксесуар за горещините. Започва! 12 секунди! Готови ли сте? Останете с нас, това са новините. Първата ни история е от Клара Контар за големите жеги в Париж от седмица насам, които се дават на юни 8. Съжалявам за прекъсването. Аз съм Маринет. През последните дни с приятелите ми се опитваме да се справим с сериозният проблем, който хората могат да решат. Но никой не ни взима на сериозно. Маринет? Има голям проблем с замърсяването на планетата ни. Говорим за замърсяването с пластмаса. Ако не действаме, в океаните скоро ще има повече пластмаса, отколкото риба. Затова е важно да променим навиците си. Навсякъде по света трябва да действаме отговорно. Да изберем хубави стоки, които да използваме ежедневно. Тези ветрила се доставят навсякъде по света и са изработени от ефтина пластмаса, която не издържа. Вместо да са с кратък живот, може да бъдат устойчиви и биоразградими. Тези ветрила може да са от бамбук, като това. Толкова е красиво, че ще ви се иска да го задържите. Обръщаме се към хората, които имат властта да приложат екологично устойчиви решения за промяна. Нека светът да бъде изграден от решенията, които правим днес. Инициативата на младите хора от света, която видяхте наживо във вчерашната извънредна емисия, предизвика много реакции. Разбира се, че нямах представа за това, но щом разбрах, наредих машините Морфо да бъдат премахнати от Париж. Градът ми усилено се бори за замърсяването, тоест срещу замърсяването. Уверявам ви, нямах представа, че талантът ми ще бъде използван от компания, която замърсява. В следващите дни ще следим прогреса на революцията срещу замърсяването. Идеята ти беше брилянтна, Маринет, както винаги.